Следя много внимателно всичко това, което се случва и което се изказва по основните конфликтни зони в днешния ни свят. И виждам, може би съм благодарен на възрастта си, съм станал твърде предричив, но виждам една изключителна повърхностност в това, което се съобщава на хората. Смятам, че българското общество, което е много важно за консенсуса, защото то избира онези, които изработват консенсуса, и това ще се случи сега, в поредните извънредни избори или предсрочни избори, както искате ги наречете, да направи наистина правилния си избор. Ще взема за пример онова, което пряко ми засяга. Конфликта на Европейския съюз и на демократичния свят с Русия в момента, заради Украина. Аз имах възможността да посетя 13 пъти Украина. Бях наблюдател, шеф на наблюдателите от НАТО на два от изборите, последните избори в Украина, без президентските избори през май. Познавам много добре страната, познавам много добре лидерите. И ще кажа, че ние българите знаем много малко за Украина. Много малко. Например, Колцина знаят, че Украина държи 5% от природните богатства на света. Колцина го знае това. Бях в едно студио при видни журналисти наши и те изразиха особено чудване от това число. Малцина знае, че Украина никога не е имала крепостни селени. Крепостничеството така разпространено в имперска Русия. Никога не е съществувало в Украина. Там винаги е имало собственици на земята, които след това са били уморени с глад от болшевишкия режим. Това се случва в 30-те години. Милиони украинци са уморени от глад. Малцина знаят, че съветската оръжейна индустрия и съветската електронна индустрия, авиационна индустрия е била изцяло съсредоточена в Украина. Или 90% съсредоточена в Украина. Защото там е бил умственият потенциал, който е създавал всичко това. Украинците живеят с това самочувствие. Украинците живеят с самочувствието на европейци, на хора, които са могли да създават. Руснаците само са взимали от тях. Тези неща се знаят малко. И е много странно, че в 20-те години, когато Украина за кратко е била независима, България е имала много по-голямо разбиране към Украина и е била от първите страни, които са установили дипломатически отношения с Украина. Казвам всичко това като прелюдия към това, че не, може би не вникваме достатъчно в проблемите тогава, когато се опитваме да направим своя избор. Не обясниме избора на онези, които виждат в Русия само звездата на Кремъл, и не виждат нищо друго в Русия. А Русия е много различна. Много разнообразна от тази звезда и от обитателите на Кремъл. Необходимо е да се знае, че има достатъчно голяма група от хора в Русия, които по никакъв начин не са съгласни с това, което Русия върши в момента. Разказвам всичко това, защото когато определяме своите приоритети на атлантическа страна и на европейска страна, трябва да имаме всичко това нещо предвид. Приоритета ни какъв е в този конфликт? След малко ще говоря и за конфликта с ислямска държава. Или халифат, или както щете го наречете. Изборът ни е много прост. И той се опира на факти. В лабораторията за управление на риска, която се оглавява от Иван Костов в МБУ, в Нов български университет, направихме няколко анализа на реалното положение и възможностите на всяка една от страните в конфликта, опитвайки се да бъдем изцяло обективни, да прегледаме всички страни. Какво показва този анализ? Вероятно няма да
кажа голяма истина, защото всички, които се занимават с сигурността, защото сигурността е всъщност двигателя на външната политика, мнозина знаят, че войната, изпечелването на войната е въпрос на брутен вътрешен продукт. Колкото е по-голям брутният вътрешен продукт, толкова по-големи са шансовете ти да спечелиш една война. И когато започваш войната, защото това е средство в международните отношения, макар и мразено от всички, но това е част от международната активност, трябва да си направиш много точно сметката дали можеш да понесеш финансовите разходи на всичко това, което предприемаш. И в анализа на данните виждаме следното. Съединените щати, Европейския съюз, впрочем и България вътре, и нищо чудно, България много скоро след новото изчисляване на брутния вътрешен продукт с включване на сивата икономика като проституция и наркотици в него, да се окаже абсолютно способна да се класира за да влезе в клуба на най-богатите държави. Произвеждат Европейския съюз, Съединените щати, Япония, Корея, т.е. Австралия, страните, които са в тази коалиция, която наложи санкции на Русия, произвеждат 60% от брутния вътрешен продукт на света. За сравнение, и ние използвахме тези данни, Русия има брутен вътрешен продукт, тя е осмата икономика в света. Калифорния е деветата. За сведение. Русия има брутен вътрешен продукт, колкото Великобритания, която е седмата икономика в света. Толкова. Сравниме с британски. Но разпределена глава от населението, както е статистическият термин, макар и грозен, се оказва, че брутният вътрешен продукт на един гражданин на Русия е колкото този на Литва, или Латвия, или Хърватия, и много скоро, колкото този на България при преизчисляването. Тоест, тези фактори няма как да не дават отражение върху избора, който правим. Чувам служебния министър-председател по повод на големията около стратегическия документ за заплахите към България и рисковете към България да казва, че Русия е велика сила и не можем да говорим така за Русия в официален документ. Русия не е велика сила. Както Англия не е, Обединеното кралство не е велика сила, както Франция не е велика сила, както Индия не е, както Пакистан не е, това са ядрени държави. Вярно, Русия е един от най-големите ядрени арсенали в света, но това са ядрени държави, но не велики сили. Великата сила може да проектира своята военна мощ навсякъде по света. Русия може да проектира своята военна мощ единствено до Крим, до Грузия, до Казахстан, до Туркменистан, до Узбекистан и може би до Хабаровския край в далечния изток. Казвам всичко това, защото е необходимо да си направим наистина равносметка. Когато определяме своите приоритети, да знаем, че срещу себе си имаме сила, която е многократно по-мощна от България, каквато е Русия, с новите и амбиции. И която сила, както беше отбелязано в предишния панел, ние можем да утвърдим себе си единствено и само през съюза ни с европейските страни и трансатлантическата общност. От тази гледна точка е важно да се посочи, например, интереса ни в друга тема, която беше повдигната в предишния панел. Темата за търговското споразумение или зоната за свободна търговия, TTIP, както се нарича, между Европейския съюз и Съединените щати. Имаше тук закачка с министър Митов, че едва ли не той го е подкрепил, докато се водят преговори. Внимателният прочит на изявленията на Митов показва, че ние подкрепяме преговорите, а не подкрепяме самото споразумение, защото такова споразумение все още няма.
Но е добре да се знае, че в тази геополитическа обстановка шансовете такова споразумение да бъде сключено по-бързо, за да се защитат общите интереси на демократичния свят, аз не използвам думата Запад, защото той включва много по-широк диапазон от страни и територии по целия компас. Демократичният свят да се защити от онези нови явления в конфигурацията на света, за които говориха и Владо Шоков, и Огнян Минчев преди предишният панел. Тези заплахи са много реални за всички. Единственият начин е наистина трансатлантическата общност да се обедини. Голям фактор в това отношение е съобщението от вчера, че Съединените щати след един месец ще задминат Саудитска Аравия по производството на петрол. От няколко години Съединените щати са намалили рязко вноса на петрол по производство на природен газ. Ще ви кажа, че в Филаделфия, където е една от борсите, един кубически, как се казва, 1000 кубически метра газ струва $90. Ние го купуваме за 480 лева от Русия. Още един фактор, на който трябва да наблегнем. Да сложим дори наценката от това, че той ще бъде преместван от Америка под формата на втечнен газ до Европа. При всички случаи това няма да бъде повече от $150. Тоест, когато си задаваме въпрос, да изберем ли подкрепата на санкциите, да изберем ли да бъдем солидарни с европейските ни приятели и с американските ни приятели, или предпочитаме да имаме собствената, как я нарече Огнян, стратегическа неидентичност, за да го перифразирам. Имаме ли интерес българина да получава газ за $150 или има интерес да получава газ за 480 лева, които правят грубо някъде към $300, т.е. два пъти повече? Мисля, че отговорът идва от само себе си. Още числа, които са важни, трябва да си дадем сметка, че в момента всички капацитети на Европа за запаси за зимата с природен газ, онази заплаха, която така се размахва във въздуха, са запълнени някъде около 91% според вчерашни данни на Financial Times. Ще кажа следното още по този повод. За нас, онези, които анализирахме обстоятелствата, и това са числата, за които говорим, силно надут е балон за европейската зависимост от руския природен газ. Числав, Германия внася около 30% от нуждите си от природен газ от Русия. Но произвежда в своя микс 22% от електричеството си с природен газ. Следователно, енергийната зависимост от Русия е 22% от тези 30%. България е идентичен случай. Ние казваме, 100% сме зависими от, или 90% сме зависими от доставките на руски газ. Но само 12% от електрическия ни микс се произвежда с газ, който бързо може да бъде заместен с друго гориво. И само 2% от домакинствата ползват природен газ в България. Голяма ли е тази зависимост? Сметнете колко прави това някъде, аз съм и имам го тук изчислението, крайния резултат, може да го сметнете всеки на своя смартфон. Необходимо е да знаем, че тези числа никой не споменава в обществения дебат. Никой не споменава тогава, когато трябва да решим. Има една емоция. Казват,
България ще спечели от Южен поток, другите казват, България ще се вкара корупцията, още по-голяма руска корупция и още голямо проникване на руските интереси през Южен поток. Но никой не казва тези числа, а тези числа са важни. За да разберем, че просто това е ненужно на Европа и ненужно на България.